Казвам се Александър, познават ме като съща някои хора. Аз пиша главно на Python, Ruby, както и JavaScript и CoreScript, налага ми се, така че общо взето основните езици, с които се занимавам, са динамични. И друго нещо, което много обичам, е да си правя някакви странични проекти и тулове, които са свързани с тях. И общо взето всичко тръгна от там накратко, къде се появи идеята в случая. Исках да си направя един тул, който анализира синтактичното дърво на моя код, примерно в Python, и търси някакви съвпадащи патърни в него. Дава ми лесен начин да търся по някакъв вид патърни в него, да реплейсвам и да рефакторирам автоматично. И идеята е, че исках да си направя нещо такова, което да ми работи за Python, исках да го направя и за Ruby, евентуално и по-нататък и за нещо друго. И осъзнах, че алгоритъмът, който ползвам и идеите, които имам, са доста подобни. И ми се стои малко странно, че трябва абсолютно всичко да го пренаписвам. Защото фактически работех с една... Свеждах всичко до една подобна дървовидна структура данни, използвах едно и също нещо и се зачурих дали има някакъв по-добър начин, освен да го пренапиша сам. Общо взето това, което исках да направя, беше да изолирам алгоритъма по някакъв начин и да го почти да го експортвам към други езици, което в принцип звучи безумно и не много смислено, защото всички знаем, че автоматичният превод между езици е нещо сравнително по-сложно, когато не искаш нещото да остане четимо и с подобно API и така нататък. И идеята, която беше различна в случая, обаче беше, че ако сведем, защото случаят не исках да съпортвам всякакъв вид код, а точно определен субсет от някакъв език, защото моят проблем, както и доста проблемите, не зависят от някакви библиотеки, не зависят толкова дори от стандартната библиотека, като изключим методи за съответните данни, те зависят от нещо като добре дефиниран субсет, който в случая е основни типове, основни колекции, като листове, речници, основни класове, които представляват просто някакви структури с някакви методи за тях и основни конструкции, като и while и някакво вид лупове и функции. И с тях, че аз казвам, може да моделираме много от кода, който имаме за подобни алгоритми и прости тулове. И хубавото нещо при динамичните езици е, че фактически в Ruby, Python и много други самото API, самия начин, по който работят, тези неща е много подобен. Разликата вече е по-голяма, когато погледнем OOP модела, метапрограмиране и така нататък, но на това ниво просто не се различава толкова много езиците и някакъв вид превод е доста по-постижим в този случай. Така че в началото исках просто да експортирам някакви правила или нещо подобно, след което стигнах до извода, че най-логично просто да имам някакъв intermediate language, който в случая е с лисповиден синтаксис, което е логично, защото той е най-простия възможен вид и той е нещо като сериализирана дървовидна структура, която описва кода ни. И общо взето архитектурата е много просто. Имаме транспайлер, т.е. компилатор, който взима тази структура и генерира код в езиците, които искаме да съпортваме, примерно Python, Ruby и така нататък. И вече за всеки от тези езици имаме съответно други транспайлери, като самото им създаване не е много сложно, защото примерно транспайлерът от Seldon към другите езици много от... Той общо взето описва какъв код искаме да генерираме за различни правила. Много от правилата се описват чрез нещо като темплейт и дори няма нужда за код за тях. И, но не е особено тежка задача за сравнително малък и добре дефиниран субсет. И алтернативите в случая общо взето неща като хакса, което приема съпорта много езици и така нататък. Там целта е да ги съпорта за наистина големи кодбейзове, които работят на по-различно ниво. И в теб все едно имплементират някакъв свой вид библиотека или друг вид API, докато в случая искаме да използваме native API-то, което е. Това е другото нещо, което имаме нещо като мапинги между различните API на езиците. Така че поне за част от методите, които са стандартни за колекции и така нататък, може да използваме подходящия метод в Python, в Ruby и така нататък. И вече неща като Falkland, IRPython, IRRuby и така нататък, това не е много възможно, защото там нещата са на по-низко ниво, те просто се компилират до същия вид байткод. И
общо взето това е причината да го направя чисто като експеримент. И като нещо, което ми е забавно. И общо взето съм отворен към някакви идеи, по-добри въпроси и така нататък. Да благодарим на Александър.